Да, тя като тръгна беше сериозен. Това хубаво ли е? Хубаво ли е това? Тате! Как прави маймуната? Как прави маймуната? А, така. А я покажи колко голям ще станеш. Толкова голям. Колко голям моето момче ще стане? Колко голям ще станеш? Това е палабатко. Искаш да спрем жен? Have another right thing. Press stop. Лев за 3 игри пише. И сега натискаме и пак би трябвало да тръгне още 2 пъти. Да и така инструкцията за 50 стотинки веднъж. Пю, отиде ми клипа. Страхотни.